Добър вечер! Тази вечер съпругата на Чичо Митко ще ви приготвя една стара рецепта от нейните баби – вареники. Понеже не иска да се снима, кадрите, които ще видите, ще бъдат дъската и ножа. Набункали ли сте печката? Добре, скъпа, откъде е до тази рецепта? Рецептата я знам от моята баба, а тя от нейната и така от поколение се предава. Баба ми е наполовина българка, наполовина украинка. Каза, че рецептата идва от баба ти, която е наполовина българка, наполовина украинка. Рецептата е интересна, защото може да се прави по много различни начини. Варениките могат да бъдат и сладки, могат да бъдат солени, може да бъдат с хема, с сирене, яйце, с картофи, всякакви варианти. Но на мен най-любимите ми са с хема. Сега какво правиме? Ми задушихме лука, добавихме каймата и там трябва да сготвим каймата напълно. Какво има в нея? Бяха просто от към правили. Само по принцип е сол и черен пипер, ама така може да се добави примерно и червен пипер, но си е простичко, нищо повече. Ще смешка само повече. Сега си го посолваме. Слагаме черен пипер и вече червения пипер за разкош. Замесваме си тесто. Много елементарно, баба даже и яйце не слагаше. Ама става по хубаво с яйце, хладка вода и сол. И се замесва тесто. Ти не чичаците така готвим. А няма как да се умеси тесто без да се оплакаш. И сега тия къде ще кажа за ръкавиците, да ми пратят клип някой къде пипат тесто с ръкавици. Ставяме малко на топло, завиваме го да си се отпусне. Чичаци, ама сме модерни. Докато станат варениките, мръвки малко тук на тъмното. Кръгче.
Взима се от плънката, като гледаме да не загребваме олиото. И сега прихлупваме с пръсти. Притискаме и с една виличка започваме да застъпваме, за да не излезне плънката при варенето. Слагаме една кофичка кисело мляко. По-гъсто, да не отия заквасена сметана една кофичка. И една майонеза. Една щипка сол. И разбъркваме. Във вряща подсолена вода ги пускаме. Стават много бързо. Те потъват на дъното. Ето, когато са готови, се изплували отгоре. Взимаме си ги и директно в тенджерата със соса. Айде, вече е готово.